момичета кукичета. Следващото упражнение, което искам да ви покажа, е упражнението клек. Заставаме, разкрачен стоеш, краката на широчината на раменете, правиме бавно клек и се изправяме. Изнасяме газа назад, клякаме, като не движиме колената напред, няма движение в колената. Искам да ме гледате много внимателно. Едно, две. Едно, две. Едно, забележете как е изправен целият ми гръб. Има напрежение единствено само в бедрата. Напрежение в кръста не трябва да има, напрежение в коленете не трябва да има. Често случвани грешки са клякане, така, когато изнасяме колената. Не, навеждаме се, така, навеждане, нямаме навеждане. Трябва да се сгънат колената, приблизително 90 градуса, дори малко да е повече, не е проблем. Не искам да клякате, да стоим да правим такива клатушканици и работи. Изключително грешно е това нещо. Такива неща не искам да виждам. Клек се прави последния начин. Заставаме, ето, пак ще се въртя така, за да може да ме виждате по-добре. Изнасяме крака на дупето назад, клякаме, усещаме напрежение в бедрата, изправяме се. Това е клек. Едно, две. Едно, две. Искам много да внимавате с това упражнение, защото после да нямаме оплаквания в коленете.